Удоволствието да ви представя доктор Марчин Илиев, който ще говори на една много специфична и интересна тема. Оставям на него. Това е последния лектор. Здравейте, въпреки че сте малко по-рехави, но това е хубаво, това означава, че сте тук да научите нещо ново. Казвам се доктор Марчин Илиев, Марчин защото съм наполовина поляк, това е Мартин на български, и съм завършил Пловдивския медицински университет, специализирал съм в, така съдбата ме отведе, в щатите, и съм специализирал хипноза и хипнотерапия. Т.е. терапия чрез хипноза. Сигурен съм, че всеки от вас има много въпроси относно хипнозата, поради простия факт, че в България никой нищо не знае за хипноза, смея да твърда, или което знаем е от филмите, което е абсолютна лъжа. Но днес съм тук да ви говоря за промяната. Всъщност това е темата на тази конференция. Ще ви говоря за промяната от моя опит, също така и от моята позиция, моята степен на моето лично развитие. Дълбоко съм убеден, че промяната започва индивидуално. Тоест, всеки от нас, преди да променя другите, трябва да промени себе си. Преди да промени света, трябва да промени себе си. Говорейки чисто терапевтично, за мен това означава, че бързичко ще говоря, за темата мога да говоря с часове, но вече е късно. Това означава, че ние трябва да променим травмите в живота си в минало време. Веднага обяснявам какво значи това. От гледна точка на енергийната медицина, която така хубаво говорихте, това означава, че травмите в детска възраст ни се отразяват в момента. Отървавайки се от травмите в детската възраст, ние променяме себе си. Променяме себе си към добро. Защо? Защото, както Кабалата е казала, единственото реално чувство в Вселената е чувство на любов. Тоест, всички травми, свързани с гняв, болка, вина, ревност, всички останали чувства, са илюзорни. Ние идваме на този свят като едни чисти същества, идваме да се учим и идваме да ги преодоляваме тези травми. Тези травми натрупваме от момента на зачеването. Господин Брус Липтън, споменахте, той го пише. До този момент всяко заболяване, симптом или оплакване е резултат на именно тези травми. До тук така телеграфски, надявам се, че схванахте идеята. Тъй като се занимавам с хипноза, хипнотерапия, именно това правя при мен. Тоест, частта, която е свързана с хипнотерапията, е изчистване на детски травми, водещи до конкретни заболявания. Сега, навярно, за 99,99% от българските лекари в момента съм еретик, като казвам, че всяко заболяване, симптом, оплакване се държи на определена травма. Но, изчиствайки се от тези травми в минало време, т.е. от зачеване до някъде 5-7 годишна възраст, са повечето първата травма, ние, пак се връщам към Кабалата, изчистването означава осъзнаването на травмата, разбирането на травмата, преживяването на травмата, разбирането, намирането на доброто в лошото, и ниян, много хубаво беше тази картинка, което води до това, че ние може да простим на този, който ни е причинил, ерго на себе си, оттам нататък, прощавайки, развързвам и възела, подсъзнанието няма никаква причина да поддържа заболяването в организма ни, тъй като вече го няма това нещо, което работи отдолу, и заболяването изчезва. Правейки това, Вселената, и това е най-изумителното, хората при мен, които го правят наистина, без нищо да казвам, като ги питам какво чувствате? Любов. Затова чувството на любов е единственото реално чувство.
Всички знаете, че любовта е най-висока вибрация. Ниските вибрации са гняв, яд и всичко свързано с това. Страха е другото. Сега, стигайки до днешното време, първият ми досег с хипнозата, тъй като идвам от медицината, аз съм скептик роден. Веднага отидах да се подложа на хипноза. Отидах на една много хубава сесия, надявам се, че много от вас са чели книгите на Майкъл Нютон, Пътя на душите, следите на душите, отидах да се подложа, за да видя аджба има ли духовен свят. Много дълга сесия, излезах, 3-4 години нямах никакъв страх от смъртта. Тоест аз видях, че всъщност смъртта е раждане. Тук е зелено училище. И сега, при мен наблюдавам последните години много интересен феномен. Абсолютно всеки може да си направи такава сесия. Тоест, земята, дигайки чистотите, изтънява преградата между нашата реалност и висшата. И тъй като се изтънява тази преграда, и тук застигам до борбата между злото и доброто, някой не го иска. Тоест, не наискат осъзнати, не наискат по-високо вибрационно, а с това идват много бонуси. Нали? Всъщност с изтъняването на преградата и материализацията идва по-бързо. Тоест, това, което си пожелаваме, мислим или чувствам и се материализира по-бързо. Пак господин Брус Липтон, който беше споменат, той доказва и той и тези неща. Така че, в днешно време промяната е много по-лесна. Единственото нещо, което нас спира, е страха. Страха да бръкнем в себе си. Това са атавистични страхове. То всъщност страха идва от много места, но най-важното е, че подсъзнанието пази тайните, не иска промяна, защото той няма представа за минало и бъдеще, той живее в момента сега, т.е. миналото със съжаление, бъдещето са очаквани. И предпочита ние да се стоим в, буквално го казвам, с извинение в войната, но да ни направим промяна. Това е мързела. Това, което също тук така хубаво беше спомената, нали, за Бога хора, направете нещо със себе си. То е подсъзнателна реакция. И като тръгнем да чистим някои неща в миналото, подсъзнанието като последен бастион ни пуща усещане за страх. Но в последно време най-интересното е от 2012 насам, има едни периоди пикове в енергийни скокове, при мен започват да идват цели семейства. Тоест промяната глобално, този голям катаклизъм се заключава в това, че кривата на нашето развитие личностно от така става така. Тоест, ако ние вземем решение да се развиваме, тоест духовно да се развиваме, по-бързо вървим нагоре, но и обратно. Имаше едни периоди, 2012 година, един от последните, миналата година, октомври месец, буквално самите пациенти, които идват при нас, ми казват, какво става, сумата мои познати измряха. Тоест, душите, които не могат да направят, просто решават да напуснат планетата. Казах, семейства идват при нас. Някои не искат да се разделят. Искат да изчистят травмите, за да върват заедно. И това не е угодно на някои. И затова казах преди малко, че по-лесно става връзката с духовния свят. На нас не се дава информация по-лесно. Преди години, когато се запознах, когато сам се подложих, когато започнах да се занимавам с това, завърших училище по хипноза, хипнотерапия в Колорадо, в щатите, тогава, когато преминавам в духовния свят, а процесът набързо само ще ви кажа, връщам пациентите до стъпка по стъпка до утробата на мама, оттам един скок до последния ден на последния живот, оттам умира, отива в духовния свят и се ражда в този живот. И в духовния свят всички си имаме учители, водачи и най-честият отговор на въпросите, дето самите хора са се издадали,
и са ми дали списък какво искат да научат за себе си. Е било, не мога да го кажа, забранено ми е, това не те интересува. Тоест е било едно голямо мъкнение за езика, тоест, нали, разбирате, аз няма откъде да ги разбирам тези неща, човекът си ми ги казва. Но в днешно време, си спомням, преди два месеца имах една женичка, която ми даде един списък, два листа. Всеки един въпрос беше отговорен. Тоест, тази помощ от духовния свят ние го имаме. Много по-лесно става последно време. Единственото нещо, което трябва да направим, е да се обърнем индивидуално към себе си и изчиствайки миналото, действително, реално да започнем да вибрираме на тази по-висока чистота. Майка Тереза, като се е питали, ще идите ли на шествие срещу войната, тя е казала не. И защо? Защото така се дава сила на войната. Това са нисковибрационни емоции. Те надържат ниско. Спомням си едно хубаво видео по YouTube, където един човек беше казал, в момента говоря, нали, за рептилите, казал, като срещнете ли рептил, бягайте да любите жена вкъщи. Защо? Защото така се дигаме вибрациите, с чувство на любов. Така че обръщането трябва да е на принципа, ако ти дадат една буза, обърнете лицето. Защото ако го направите, и тук е, но цял живот съм се чудил, тук има един такъв мним парадокс. Да, ще обърна буза, ще му ударят по другата. Не е вярно. Обръщайки бузата, ние излъчваме положителна емоция. Най-вероятно, нещо ще стане с този, който не е ударил и въобще няма да получим удар. Забелязвате, това може да го видите през целия си живот. Само да обърнете и да видите моментите, когато сте реагирали положително на нещо лошо, случило се, някой ви е причинил, изведнъж става така, че нещата се обръщат. Сега, в Библията има още някои цитата, които са много хубави, мои любими. Друг цитат е «Божени са децата, тяхното е царство небесно». Защо? Защото са чисти. Тоест, царството небесно означава точно това променено състояние на съзнанието, което довежда до ние променим ли нашето съзнание, до промяна на цялата реалност около нас. Това е другата концепция, която, за съжаление, не е приведена на български. Господин Невил Годърт казва, че външният свят е избутан вътрешен. Тоест, абсолютно всичко, което ни се случва в живота, е резултат на нещо, което има в нас. Ако в нас има гняв, Вселената ще намери начин да се да наразгневява. И сега, тъй като ние хората имаме много богат емоционален живот, предполагам, че затова се води тази битка на нива. Защото ние реално, всеки индивидуално може, променяйки себе си, променя собствения си кръг, т.е. собствената си материална реалност, и ако са повече хора, разбирате на къде върви. Тоест ние може да манипулираме това ниво на съществуване. От сега мисля, че мога да ви попитам. До сега така телеграфски усетихте ли за какво говоря? Имате ли въпроси? Аз много държа на въпроси, когато излизам пред публика. По този начин разбирам, глупости ли съм говорил или нали. Някак, имате ли въпроси? Може ли да се излекува заболяване чрез хипноза? Може ли да се излекува заболяване чрез хипноза? Да. Да. Последния ми случай, множествена склероза с 19 огнища в мозъка. Сега, тук ще цитирам книгата на Луис Хей. Излекувай живота си. Има една табличка много хубава, която много симптомни заболявания дават вероятностна причина емоционална. В щатите има един хипнотерапевт, господин Стивън Пархил, който се занимава изключително, примерно, с рака. И той казва, че тази табличка 90% е вярна.
Тоест, при него освен рака има и пациенти с Алцхаймер, с Паркинсон, артрит и артроза, все тежки заболявания. Може. Други въпроси имате ли? Да? Добре, това е един от най-големите митове. Всеки човек е хипнат, резуриен. Това е най-голям мит, защото е поддържан от хипнотизаторите. Когато дойде някой и не се хипнотизира, те казват, ти си отурен за 15%, което не могат. Това не е вярно. Всички сте минавали. Хипноза е нормално състояние на съзнанието. Споменати бяха турските сериали. Айде не ги споменавам тях, но като сте пред телевизора, някой може да ви казва отстрани и да ви говори, въобще няма да го чуете. Ето свойство на трансовото състояние. Но да се върнем към това дали всеки може да бъде. Да, абсолютно. Погледнете децата, когато играят. Чуват ли вам? Не. Те направо са в трансово състояние. Тоест, бариерката между съзнание и подсъзнание, казва се обща подстава за реалността или критичен фактор, тотално е образувани някъде към 7 годишна възраст. Не случайно англичаните казват до 7 годишна възраст възпитанието на един човек. Защо? Тогава ние си създаваме представите за добро и зло. Добро и зло. Да, не, да, не. Това е любов, това не. Това е това, това е това, това е това. И когато тая информация буквално отива в подсъзнанието, след създаването на тази бариерка вече започва селективността. Тоест всичко потвърждаващо дадено нещо преминава, това, което не потвърждава, се отблъсква. Тоест, ако има някаква травма, не е задължително да е травма по своето естество в детската възраст, подобно случка ситуация или събитие преминава и след време, примерно най-лекия случай,